Елементарна загуба, може да кажа, но все пак коментар ви може. Еми да, нещастна загуба. Смятам, че не мога да съм недоволен от моя отбор. Имахме при това ситуация, в която можеше да отбележим да и да си вземем и матча. Но в края нелеп гол допуснахме, наистина. Цял матч бяхме много дисциплинирани, много компактни. Отдавам го на младостта на нашия отбор. Нещо фатално не е станало, продължаване напред. Вие също имахте своите шансове за гол, може би суматоха в последната минута или в последния момент преди гол? Може би усилията, които хвърлихме през целия матч и футболисти, когато излизат на голови ситуации, умората така малко им повлиява да са по-свежи, да мислят по-свежо. И не се сърдиме на никой, случва се в футбола, всеки изтърва. Но може би заслужавахме точката с оглед на това, че доста труд хвърлихме като отбора като цяло.